Непряка реч в немския език. В немския език чрез непряка реч се предава изявление, направено от някой друг. Карл, ich sammle Briefmarken. Това изречение е пример за пряка реч. Карин, Карл sagte, dass Briefmarken sammle. А това изречение е пример за непряка реч. Карин предава думите на Карл. Непряката реч в немския се състои от два елемента. Изречение с уводно речево значение с глагол като sagen, fragen, meinen и други. Просто или сложно изречение, с което се предават думите на някой друг. Може да свържем двете части с свързваща дума, но може и да не използваме такава, а просто слагаме запетая. Примери. Sagte, dass morgen komme und mir das Buch mitbringe. Sagte, komme morgen und mir das Buch mitbringe. Той каза, че утре ще дойде и ще ми донесе книгата.